Какво става, приятели? Аз съм Дидо ПГ, Костарзата и нека да гледаме катрицата. Картицата. Катерицата. Картицата. Катерицата. Дафин. Делфин. Делфин. Папагал. Пакагал. Тигър с млечни зъби. Тигра зъби. Ноктерзачка. Наценачка. Прахосмокачка. Папанячка. Опел Корса. Оспа Коста. Въртолет. Вертолет. Самолет. Самолет. Прахосмокачка. Папанячка. Ноктерзачка. Наценачка. Изтребител. Есбилистер. Какво беше? Акумодор. Атапори. Опел Корса. Оста. Папагал. Пакагал. Кажи, бе. Говори. Да търсиш жена по интернет, искаш? Кака да е? Кака искаш да бе? Чакай. Искаш ли руса или черна искаш да ти направи? Черна. Черна? Я пей малко. Еде. Кажи, Айде, чао. Кажи чао. Айде. Tell yourself. He's laughing, Les. He's laughing. He's under. Абе, стига бе, не искам да го помня.
Аз се казвам Леля Ганка и съм баба наркоманка. Смъркам, пуша, даже пия, тази вечер някой ще прибия. Аз съм баба Супермен, правя фитнес всеки ден. Ляка съм като терминатор, защото ползвам аз вибратора. Аз съм много еротична, манекенка съм типична. Може да съм малко тъпа, ама цицките са ми до пъба. Мислих охранителка да стана, зато и послужих си с мама. На изпит по физическо аз бях, вдигнах 200 от лежанка, ама се насрах. Не, вече не се. Казват, че съм откачалка, щото го карам виситалка. В банята, като се изкъпя, чудя се как да постъпя. Много дълго не оставам, защото все се напикавам. Пенсията ми е малка, зато и купих си бухалка. Чувствам се невероятно, защото пазаря безплатно. Ние от старческия дом, ние избягаме с слом. Ако сме ви досадили, то е, щот не са напили.